Веско, не знам дали ще мога подробно. На време много се уважавахме, много играехме биляр, много се събирахме, запознахме се кога на мамата, мисля, че отново. Знаеш, че мисля, че си голям пич, много забавен, много добър, за всички много добър, много хубав, страхотно тяло и мъж. Много си добър като приятел и като човек. Уважавам ти супер много, може да разчиташ на мен за всичко, когато и да е и за каквото и да е. И това е.